What a Boston day, Мука! Are you alright? Привет на всички от Black Country Living Museum, който е разположен в Дъдли. Един невероятен музей, на открито, жив музей, както му казват, сумял да съхрани историята, традициите на местните хора от времето на индустриалната революция, началото на 19 век до 80-те години на миналия век. Независимо, че беше 14 градуса днес в Англия, 30 юни, изкарахме един прекрасен ден с много впечатление, много история и надявам се да преседем това настроение и на вас, дори и за кратко. Шрабит! Чао за сега! Това са старите pint glasses в Англия. И сосичен маш. И малко атмосфера back to the past, обратно към миналото, по-скоро как е изглеждала една High Street улица в Black Country между периода 1960-1975 година и естествено с музика на живо. It's a bit black, Oberbios Mothers. Това означава, че небето е тъмно, готово за дъжд. Това е един от диалектите на Black Country, които се мъчат да ги пресъздам, но са малко трудно. Неповторима атмосфера има този музей на открито Black Country Museum в Дъдли, Уест Мидландс, който има възможност, посетете го, оставям ви кратък линк с достъп до всички детайли за работното време, цената на музея. What a Boston day, Bob! Throw it!